Да, и здравейте всички, аз съм Fireboy, това е втори сезон на борец на играта в Left 4 Dead 2. С нас... С мен са Канис Павката, Майк и Васил отново. Това е. Коста е. Аняр. И от кое има плюеща? А, няма плюеща. Аллах Акбар! До сега тук те си играха, ми снимаха газа. Бахте идиотите. Да, а не беше иронията... нужно да го казваш. Ми не, като цяло аз, нали... Няма значение. Динко, не стреляй ме. Аре бе, карис ти бе. Еми от, какво правиш напред? О, Динко, помниш ли тук аз деца изгубих и гад ви бяхте напред, много напред, а пак аз назад. Ако си го спомниш. Ама ни на карис ми, че аз забрах. О, спомнях си много добре какво следва. Знаеш колко много лагваш? Ако знаеш колко... Помощ! Значи направо. Кой? Прикъсва човек, нещо му. Да, много прикъсваш. Вика помощ! Кош, какво е това кош, бе? Аз ви бивам гърба. О, та помпа е мега степента. О, тук бомче ще му бахте. А, откъде е? А дай качете са нагоре. А, да, нагоре. А, кой това зомби е? Как падна тук? Ех, бахни бе. Какво направя е? Тук има молотовка, някой ако иска молотовка да има. Има много, има цял куфър молотовки, ако искате лаш си земете. Това страна му пръсна главата. Чай, че ще умра тук само някакви киселини глупости. Аз се подпалих! С какво са подпали? What the fuck? What the fuck? Някой има спаси! Аз ще спася! О, мерси! Мента аз лагвам на куче и никой не ме чува. Еми, много лагваш. Сега внимай, че тук са се тази кола да ни пусни цяло армата. Марки, ти викаш на нас, па ходиш по колите от... Аз ходя по изключените коли, къде и ти ес? Ета, тук няма съм в колите. Чинко, хилни са, бе? Къде тръгнат, чакай, чакай, че малко, стой, че тук. Слагам горящи патрони. А, да. Виж ми трябва. Кой иска да ухилна? Еми, Джинко, като цял са... А, идва танк, да знаете, идва танк. Нали, Джинко? Усещаш? Къде идва танк? Да, едва танк. Щом на... Виж как се тресе земята. А. Да. Ай, ти аз... аз съм сложил писанта на Джо Сина да идва като го пуска танка, обаче нещо се намалих до край саунда и сега нищо не чувам като цял. И как, брат? В смисъл, как го правиш? Прекъсваш, човек. What the fuck? Някой да ме спаси! Какво ли тази кола? Направо хвърли колата и уби Динко. Да, ето е гадното на танка, че хвърля колите. Да, хвърля коли. Ай, някой да ме спаси. Фогай, че умираме от танка. Аз да имам да спася, обаче... Ще чакаш малко, защото... Аре, аз те дигам. Да. Сега ще ме е хилните, уди. Ще ме е хилните, как проси. Аре, начи хило. Чакай, че са самоликун така. Дай напред. А, где беше, Майл, тук беше. Това марка, да, ти хилна марка. Не, аз имам кръв за сега. Второто е тук и те лут. Ма себе си хилна. Е, ху. Как ходиш, чекат насрано. Вова часа кат бабичка, малко, ма. Динко, помниш ли пътя, бе? Долу, горе. Там, насам, насам, насам. То тук ти е... А, тук има пистак. Календара ми е мистера, гъл от... Е, тук ще става голям бой. Да, сега има зомби лейв. Да. Има зомби лейв, обаче тук някъде имаш и някакви помпи или нещо. Ало, кажа ти къде да мятам молотова. Е, по зомбитата къде? Искали питане. Ето, то точно. Ми щом питал, значи да.
А, тук има някаква глупост. Откъде? А, не, да, да. Точно от тук, от тук, от тук, от тук. Сега внимайте, не бутайте колата. Е тази кола не го бутайте, що ще си писне. Бутайте, бе! Не, бе, ма! Не дейте, не дейте, защото... Хънтър! Хънтър, къде е то хънтъра? А, той умря, браво. Брат, как го правиш това... да казва Аллах Акбар или да почва да пее нещо? А, е, една програма е обаче та сам за CS и за Team Fortress. Къде сме, бе? Ще ми я дадеш после. Ху. Насам ще само да пискам. А, Уич! Такова, тук има пещица. Чакай, не гъса... Изключете фенерите, изключете фенерите. Не светете крайния. Ей, тая смятай, само с един замах и ти си долу. Да, сега трябва да минем по крайния някак си. Дай да убим. Не, не, тя почва... Не, кой я събудя, кой я събудя? Аз! Дагай, че тът си по майка си. Фак, събори, ма. Аз фърлям граната. Умря. Та аз още ли е жива? А, тя умряла, бе. А, да. Аз се унищожих. Ехе, ей, костатка. Зомбита коста. Ау, ау. Така. Марки, ела тук, ела. Аз идва ми някой зад мене идва. Чувам нещо странно. Ела тук, бе, Марк. Марк! Да, пазър. Бахти. Марк, ела тук, бе. Абе, в киселината ли? Няма да те хил. Ми аз си да на едно място, човек. Ако искаш повече. Който има нервички да те хил. Не се спрятате, защото има френд файер, да знаете. Ела тука, Марк, ела, ела, ела. Коня кръвче. Тук има оръжие. Ако някой иска... май има скар. А, не. О, аз искам скар. Не, не, не скар. Скар, такова са от снайпери. Да. Чувам чарджер или нещо такова. Па не, баш пусна. Охо, позади ти пусна, мерех. Смокър. Как се скопва с това, а? С мидъл копчето. Сега обаче при включи... Хънтър, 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 хънтър. И обаче си измете по една така бомба, бързо. Ела, че са тука, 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 тука. Аз умирам. Умрях. Паднах по-скоро, да. Ела, че тука, ела, че си вземете по една така бомба, ще трябва на всеки. Сериозно. Това бомба е. Аз имам... Аз имам някаква дед тук, като метнеш към тях и те почват сами да се бият. Ела, че насам. Всеки да си вземе по една така бомба, сериозно. Това да не е дикой бомба. Кой има тук? Има ли катана, бе? Да, ето е катанат. Дай ми я. Къде е катанат? Добре, сега що хвърляш такива бомби? Не, бе! Това ги хвърля тук, бе? Ну, молото, па ще взем молото. Василе, ур! Спрече, бе. Спрече, не хвърляйте глупости. Ай, вземайте по една... Сега внимайте с... Има хънтър. Да, ето го. Да, пак мене нападна, аз вече умрях. Къде си, аз ще дигни? Дигниш той хънтъра отгоре. Мъде, умрете, аз имам дефибрилатор. Чакай, ти дам... Чакай, чакай. Ако имаш хапчета, фарли ми хапчета. Чакай, стой. Стой, бе. Айде, край на мисията, Ури. А, край ли? Айде, а, давай, давай. Край ли е? Да. А, добре. Да, то тук е... Ей, хора, това беше от първият епизод на втори сезон. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим в следващия втори епизод. Чао!